Изпълнена с митове, фолклор и пленителни сюжетни линии. Беззвездното море е книга, разкриваща вечна любовна история за свят на пирати, художници, любовници, лъжци и кораби, които плават сред безсияйните води. Защото тук ще се потопите в разказ, започващ своето начало дълбоко подземната повърхност, където на бреговете на беззвездното море има лабиринт от тунели и зали, пълни с истории. А всеки трябва да намери вратата си. И Закари Езра Роулинс търси своята врата, макар да не го осъзнава. Така, когато открива мистериозна книга в университетската библиотека, прелистването на страниците й го отвежда до история за собственото му детство, невъзможно написана в книга много по-стара от него. А пчелата, ключа и меча, изографисани на корицата й, са на път да го срещнат с пламенната и загадъчна Мирабел и босоногия красавец Дориан, които са способни да променят хода на живота му. И сега въпросът е до какво ли ще стигнат тримата, докато навлизат все по-надълбоко в тайните, митовете и историите на тази интригуваща вселена. За това време е да се потопите в една наистина пленителна история за мистериозен подземен свят отвъд времето и пространството, с книгата донесла огромен успех на своята авторка Беззвездното море.